трябва да скъсаме. Стоп! Стоп! О, това не мога да разбера, защо не можеш да скъсаш нормално. Личи си от разстояние, че ти искаш да спиш него още сега на момента на 10 минути почивка. Хора, положението е много зле. С това момиче не мога да направим абсолютно нищо. Мисля, че трябва да скъсаме. Андрея! Екип трябва да снеем всичко отново с новата пица. Хора, случи се нещо мега яко. Получих главна роля. И се поцелувах с един симпатяга. И научих, че всъщност има още много къси филми като този. Даже те са толкова много, че едни хора тръгват на турне само за късометражно кино. Казваше се... Лов. Нещо с лов. А, да. Кино лов. На лов за къси филми. Лято 2017. Всъщност не казват много, всичко се пази в страшна тайна, обаче аз разбрах, че на 13 юни в кино Одон ще си кажат абсолютно всичко. Кои са местата, филмите, къде ще обиколят. Аз ще бъда там. Бъдете и вие. А, чакай, сетих се кои са хората. No blink.